тя е онлайн. Ready? Let's go! Светлините горят, 3-2 ян старт. Тя владее този дигитален арт. Профила блести, стилът е магнит. Всеки нейн пост е гарантиран хит. С нея търси възмола, тя е в твоя фит. Патенцето движи с космически спид. От танци до чат, тя е пълен вайб. Всички се включват, когато е лайв. Пръстите на екрана дабл тап. Тя е в тренда, няма нужда от мап. Сърца, рози, левела расте. Най-добрата в това, което прави, ти знаеш добре. Патенцето влиза, Чата експлодира. Тя е хостът, който всичко дирижира. От екрана струи чиста енергия. нейният стрим няма никаква скука. Един клик разстояние, един абонамент. Тя е кралицата на всеки момент. Няма хейт, само любов в тази вълна. Тя е слънцето дори през нощта. Сподели, последвай, напиши коментар. Да си в нейната компания е истински дар. Битката започва, всички на ръкавици. Тя печели лесно, без никакви граници. Сладко имено със силен характер. В света на TikTok тя е главният фактор. Когато музиката спре и екрана угасне, всички чакат утре. Ще бъде още по-класно, защото тя не е просто образ на стъкло. Тя е патенцето. Само най-доброто. Патенцето влиза, чата експлодира. Тя е хостът, който всичко дирижира. От екрана струи чиста енергия. Нейният стрим няма никаква скука. Един клик разстояние, един абонамент. Тя е кралицата на всеки момент. Патенцето влиза, Чата експлодира. Тя е хостът, който всичко дирижира. от екрана струи Чиста енергия. нейният стрим няма никаква скука. Един клик разстояние, един абонамент. Тя е кралицата на Всеки момент. Следващият лайф е скоро. Не пропускай. Патенцето.